Най-екстремно настроените ги очакваше байк траилът, дисциплина в колоезденето, имаща за цел преодоляването на различни препятствия. Преминаването става с различни движения, включващи разнообразни скокове с колелото. Именно заради това е изключително важна техническата и физическата подготовка на колоездача. Самите препятствия могат да бъдат с различен размер и форма, а за тренировки се изграждат изкуствени трасета, които включват най-вече предмети като палети, макари, варели, гуми и тръби. Малко страшничко е погледнато отстрани. Така ли е в действителност? В действителност има падания, само че не е толкова страшно. Стига човек да е тренирал достатъчно, съответно колкото повече тренираш на толкова по-големи препятствия скачаш и няма нищо страшно. Едно обаче, че колелата са специални, това може ли да се направи с нормално колело? По принцип може да се направят някои от нещата с нормално колело, всичко произхожда от първобитното колело, както се казва. Да, колелата са по-специални. Първото нещо, което може да се забележи е, че нямат никакви седалки. Това е по-специалното при трайл колелата. Байк трайл е дисциплината. По принцип в града не се кара. Обикновено си бутаме колелата, като трябва да снимаме от едно място от друго, защото е много изморително, стоиме само на крака и натоварващо е. Иначе за тази дисциплина това е възможно най-удобното нещо. Това е перфектно измислено само единствено за този стил тия колела. Каската задължителна ли е? Каската е задължителна. Значи благодарение на тази каска може да се каже, че съм оцелял, защото имах много лоши падания на главата. Правих един скок с засилка и общо взето като се засилих и тръгнах да прескачам от един ръб на друг, задната спирачка ми изпусна. Съответно направих един къмшичен удар назад и си паднах точно на главата и на опашката. Сега ти ще опашеш хората, които ни гледат и които искат да се занимават с този спорт. Не, аз съм честен, има падания, ама те стават от невнимание, така че трябва да се внимава и съсредоточени. Това е, казахме вече, байк трайл, сходно с мототрайла, колела без седалка, участниците скачат по различни препятствия с колелата, върху колелата. Идеята е да не се стъпва с крак. Миналата година имаше демонстрация по Dirt Jump върху Big Airbag. Там основната цел е участниците се засилват, скачат от една рампа и във въздуха правят различни трикове, след което се приземяват. Това е най-основната разлика. Основен принцип и идея в този спорт е да се стъпва възможно най-малко с крака върху препятствията. Зад байк трайл зоната стои екипът на BT Sofia Team, създаден през 2008. Отборът ежегодно участва в редица български международни състезания, като именно най-добрите членове на отбора са и най-добрите байк трайл карачи в страната. Изключително силен фестивал. Тази година хедлайнерите са много на ниво. Бастараем вчера показа доста силни тракове. Аз днес очаквам да избухна много на Prodigy, защото ми е една от любимите групи, както и утре на Chase and Status. Отивам след малко, се преобличам и изчезвам към мейн стейдж, защото там е истинското шоу.